Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Александър Русев, а вие гледате предаването «Животът отблизо». Днес то ще бъде посветено на река Дунав, защото се явява в навечерието на 29 юни, който от 10 години се чества като Международния ден на река Дунав. Град Видин е неразривно свързан с най-голямата европейска река, чисто географски, разбира се, но и исторически, и геополитически, ако щете дори и сантиментално. Ние имаме предимство спрямо останалите градове от вътрешността на страната, защото имаме водоем, в който можем да плуваме, можем да ловим риба, можем да пътуваме с плавателни средства или просто можем да седим на брега и да се наслаждаваме на гледката. И въпреки, че не сме на Черно море, имаме къде да ходим на плаж. Само че през последните години се установи една трайна тенденция да бъде издавана забрана за ползването на водоемите на територията на Видинска област. В предишни години мотив за такава забрана беше писмо от Регионалната инспекция по околната среда и водите, че химическите и биологическите параметри на водата не са в нормите и не отговарят на общоприетото и безопасното. Тази година заповедта на областния управител съдържа малко по-различни мотиви. Заповедта е пред мен, тя е номер РД-0945 от 21 април тази година и в нея се посочва, че се забранява ползването на водните площи по цялото поречие на река Дунав на територията на област Видин през летния сезон 2016 година. Мотивите – писмо на директора на районната здравна инспекция Видин, с което се казва, че във Видин няма идентифицирани зони за къпане. Кметовете на общините на територията на област Видин не са предоставили в РЗИ проекти за заповеди за обявяване на водните обекти за общо ползване за къпане, което от своя страна не отговаря на закона за водите и наредба номер 5 за управление качеството на водите. Горе посочените водни площи не отговарят на изискванията от наредба за водоспасителната дейност и обезопасяването на водните площи за осигуряване безопасността на хората и предотвратяване от удавяния. Разбира се, нито предишни години, нито тази година тази забрана се спазва. Затова попитах видинчани какво е тяхното мнение за подобни заповеди, спазват ли се те и как процедират самите те в летния сезон. Абсолютно не съм съгласен с тази заповед, защото хората имат нужда от плаж, имат плаж на Ивица, имат плаж тук Дунава, природа е една даденост, която е дадена от природата, трябва най-рационално се използва. Кои сте забрани? Какъв е този управител? Той не ходи ли на плаж? Не намира ли добро решение е да контактува с природата? Той, какви са тия забрани? Това при 50 години са тия забрани. Да си отбият номера, че нещо правят в този град. Те вместо да вземат да го благостроят малко това място и такова. Аз съм тук роден в този град. От 4 годишен посещавам плажа. Особено тия последните тук, 25-6 години, нищо се не прави, всичко се руши. Тук имаше преди години, имаше здравен пункт, имаше съблекални, имаше туалетни. Сега е примитивна работа. Ние сме все още ентусиасти, къде още не може да се откажем от това навик. Иначе Дунава това е благодат за града. Аз тук съм роден, обичам го този град, обаче по-мръсен град от това. При тези природни дадености е грехота да бъде така. Та забрана, те бяха залепили тук, че е забранено къпането, не знам още да стои ли тая такова, но това е един вид, нали, отбиване на номера. Да не носят отговорност, нали, ако нещо такова стане. Какво да ви кажа, забраната не може да спре хората просто да търсят разхлада и отдих в водите. Значи нещо, което е забранено, то винаги изкушава отделния гражданин. Значи това е много хубаво място, много стратегическо място, което го посещават много туристи и трябва тук нашите властимащи да отделят повече грижи за отдиха на хората. Тоест да се къпят хората. Да, да се къпят хората, да. И мисля, че това не може да спре хората. Значи казва, че във водата е негодна за къпане. Нали, във Виденския участък, а в Румънския участък има даже по-добри условия създадени от страна общината, шезлонги, чадъри, хората се къпат, там няма кожни заболявания, няма нищо. Значи водата не е,
Това е една и съща река? Да, да, една и съща река. Не е това причина, примерно, да се създават забрани и да се спират хората. Хубаво е да се назначи спасител, нали, да има медицинско лице, да се полагат грижи, защото това се прави за винили по принцип. Даже и за хора, които идват от другите части на страната и те някой път идват тук, просто да потърсят разхлада. Е, много добре беше преди години, имаше чадъри тук. Човек, примерно, като му стане горещо, отива под чадъра, нали, влиза във водата, разхлажда се. Така че трябва да се полагат грижи за това место. В заповедта на областния управител за забрана за къпане в река Дунав, като отговорни за организация на зоните за общо ползване около водоемите, са посочени именно кметовете на общини. Затова от тях потърсих мнение. Основната причина за това е, че имаме спусната заповед от областна администрация Видин за забрана на къпането по речето на град Видин. На базата на тази заповед на областния управител, съответно, господин Ценков е пуснал заповед за забрана и от община Видин, като тази заповед за забрана е сведена до знанието на всички кметове на населени места, които са по речието на Дунав и влизат в нашата община. Съответно, всяка година се стига до този казус поради една причина, че водата на река Дунав не отговаря на изискванията за качество на водата. На базата на това нещо ние не може да спазиме разпоредбите относно качеството на водата и съответно не е редно да определяме със заповед на кмета места за къпане. На базата на това, че ние не можем да спазим изискванията, съответно се стига до там, че не спазваме наредбата за водоспасителна дейност и обезопасяване на водните площи. Не може да изпълниме тези изисквания по наредбата, след което се стига до съответните заповеди. Заповедата на кмета за забрана на къпането стига до там, че реално тя не носи последствия за гражданите. Сиреч, ние не можем да осъществяваме адекватен контрол върху тази заповед, защото реално хората си носят отговорност за неспазването на заповедта. А ако има деца, които нарушават заповедта, съответно отговорността е на техните родители или настойници. Но няма в заповедта определена глоба за неспазване. Така че относно заповедта, тя е с цел по-скоро превантивни мерки и всеки един от тук нататък наш съгражданин си носи своята отговорност, дали ще я спазва или няма да я спазва. Относно питането за поддържането на плажната ивица, най-вече говорим за градския плаж, тя е държавна собственост. Към момента ние нямаме никакви договорни отношения с държавата в лицето на областна администрация Видин за стопанисване, ползване и каквото и да било допълнително. Така че за това плажната ивица и в конкретика градския плаж до крепостта Баба Вида под никаква форма не се стопанисва или поддържа. Относно въпроса дали би могло да има да се възстановят душовете или някакви помощни средства. Ами, мисля, че отговорих на този въпрос с това, че ние не сме в правомощията да го стопанисваме. Отгоре на всичкото, при издадена заповед за забрана, според нас не е уместно да
да даваме предпоставки или с монтирането на един душ или на два душа, да даваме предпоставки на хората, хем да забраняваме, хем да им правиме или да, как да го кажа, хем да правиме удобства, те да нарушават заповедта. Това е ми е отговора относно душовете. На по-късен етап, евентуално, с разговори с държавата в лицето на областна администрация Видин, смятам, че бихме могли да влезем в някакви, да влезем в договорни взаимоотношения, да търсиме разумния вариант, да търсиме вариант как плажа би могъл да се ползва, но без да се къпят хората в река Дунав, а просто да се ползва за плаж. И тогава, може би, с залагане на, да речем, някакви капиталови средства за следващата година, тия неща да бъдат частично отстранени или да се влезе в някаква конкретика и как би могло това нещо под някаква форма да бъде ползвано от нашите съграждани. Дунав е огромна екосистема, която има възможността да се самопречиства, да се възстановява. Въпреки това, понякога стават замърсявания, които нарушават екологичното равновесие. За мониторинг на чистотата на водите на река Дунав се грижи и Изпълнителната агенция по околната среда, а нейните регионални лаборатории в различните точки по поречието на река Дунав в българския участък взимат пробонабиране от повърхностните води. На територията на Видинския регион това се прави от регионалната лаборатория в Монтана и се прави от три точки край Ново село. Една до българския бряг, една до румънския бряг и една по средата. Сега от тази лаборатория ще разберем какви са текущите резултати за чистотата на водите на река Дунав. Регионална лаборатория Монтана, която е отдел към главна дирекция лабораторно-аналитична дейност на Изпълнителна агенция по околна среда, извършва пробонабиране от река Дунав при село Ново село от ляв бряг, среда и десен бряг всеки месец, съгласно заповед на министъра на околната среда и водите. Това пробонабиране се извършва със съдействието на гранична полиция Видин, като се използва техен катер след предварително съгласуван годишен график. При пробонабирането се извършва всеки път експресен анализ на място по показатели температура, активна реакция pH, електропроводимост, разтворен кислород. Анализират се 39 броя характеристики, като в това число се прави анализ на физико-химични показатели, анализ на тежки метали, газ-хроматографски показатели. Резултатите от анализите показват характерни стойности за река Дунав и състоянието на реката е добро в участъка, контролиран от регионална лаборатория Монтана. Регионална лаборатория Монтана винаги реагира при подаден сигнал за замърсяване на река Дунав, като в почти всички случаи това са сигнали за забелязани нефтени петна по реката и принципно се касае за изхвърлени трюмни води от преминаващи кораби. Необходимостта да бъдем обективни изисква да отбележим, че на река Дунав и буквално в водите й се организират и се извършват различни мероприятия. Например, на 6 януари, Богоявление или Йорданов ден, се вади кръста. През месец август Видин е домакин 2 или 3 дена на най-голямата гребна регата в Европа – Тит. Празнува се Международния ден на ромите, след като в водите на река Дунав се хвърлят венци и цветя в памет на жертвите на Холокоста. На Николден се извършва водосвет. Сигурно има и други прояви. Тоест, когато е необходимо, може да бъде организирането, ползването и обезопасяването на водните площи. Слънцето, въздуха и водата са здраве. Природата, която имаме, е неоценимо богатство. Не ми се иска да слизам до нивото на детайлите, но чисто практически погледнато, през активния сезон, който е месеците юли и август, назначаването на един спасител и един фелшер, поставянето на няколко шамандури и монтирането на душове не би надхвърлило общата сума от 2000 лева. Нима видинчани не заслужават много повече? Плуването в река Дунав е и удоволствие, и традиция, и здраве. Не би ли следвало нормативната уредба да подпомага тези неща, а не да ги ограничава?
Приятна вечер и успешна нова седмица!